Всички, аз съм Хакери и днес ще играем на Minecraft Survival четвърта част с Diamond BG. Миналия епизод. Не питайте аз къде. Да, той е в мина. Миналия епизод. Знаете какво стана. Така, бяхме малко в мината. Последния ми епизод на мене. Намерих малко айран, а пък сега с DBG открихме redstone, лапис и тук си оставих да ми се пече айрана, който намерих. Аз намерих много айран, ти намери само 4. За това, той гадното. Няма никакви промени по новата ни къща. Миналия епизод с Diamond BG си довършихме. Какво правихме в миналия епизод? Какво правихме, бе? Трябва да помня. You can only sleep at 9. Опа, свой. Имам си мляко. Млекце. На баба млекце. Идваш ли на баба млекцето? Диамант. Що лесна, бе? Абе, чакай. Абе, що лесна? Лесна. Чува ли си така дума лесна? Да. В момента е. Добре. Пием. Ей! Майко го сте. Ловото е розово. Го. Ще се събера пак. Милк. Милк! Сори. Милк. Милк? Айде дай ми мляко, бе. Мляко. Мляко! Аз обичам много мляко. Айде дай ми мляко, бе. То. Ей, Diamond BG умря. Обаче сега няма никакви айтеми и аз ще трябва да му дам. Къде си? Мъртъв къде? Не, ама защо пак ли? Пак джойна. Не, също къщата. Айде, ела, понеже съм ти приятел, ще ти дам 2. Аз съм 6 левел хора. Така, 1, 2, 3, 4. Дай ми още поне. Имаш ли от честа, ще съм си оставил. Да ми се там работата е. Я ме виж. Ооо! Виж ме, бе. Последствие. Сега работата е. Ми ако не са там, дядо. Ами се връщам, бабо. Аз останах отново с 4 айран, брат. Не знам какво да правя. Мога да направя лапис блок. Ще направя 2 меча. Един за тебе и един за мене. Ще оставя това. Айде, оставих ти единия меч. Айрана. Умирам. Пак ли? Пак ли, бе? Ми да дойда, не ми се качва нагоре. Виж ме. Ще са... Искаш ли да те запознае с господин Айрон Меч? Добре. Айде. Господин Айрон Меч, това е панда очила. Ще те убия. Абе, дай подей да бе. Ами аз съм ти оставил. Айде, спри да ме убиеш. Спри, запознах се. Добре. Виж, в честа съм ти оставил някои подаръци там. От дядо Коледа има. Мале големи подаръци. Защо ми ги харесваш, дай ми Айрон Меча. Не. Айде бе! Ай, сега ми ги върни. Не съм ти ги взимал. Ама не всичко е за тебе, Дай ми айде. Ще ти го дам. Ето, Дай давам ти го. Ето, Дай го. виж, изкарвам го. Готов. Не. Ти ме уби. Сега е твой ред да умреш. Добре. Спри, абе. Не ми ги взимай. Добре, бързо ти за... Защо ми взе левелите, бе? Не съм. Да, зато и съм 3 левел. Ти кой си?
0. Да. Сега се ми левелите. Добре, каската ми, това панталоните са ми все още у мене. Къде е? Дай ми го! Ето го е там. Дай ми го! Ето го там, бе! Къде е? Зад ти, къде е? Това е каменният. Тук сне в мен. Аре, бе, човек! Стига! Добре, лягай. Няма да лягам. Моля. Просто ми пържа арена. Моля. Добре, лягам. Пускам зомбитата. Пускай си. Пуснал съм ги, да. Чакай да видя. Те още не са се показали. Чакай, искам да се опитам. Готово, вече има паяци и крипъри навън. Чакай малко аз. Само да се опитам. Виж какъв съм добър приятел. Гледай какво ще направя сега. Влез вътре. Виж, направих ти светлина. Голям приятел. И така ли не си благодарен? Светлина, човек. Светлина. Амено. Навън. Аре, Опа, сори. къде си? Никъде. Не, шегувах си. Лягай. Чакай, къде си? Не ме убивай. Аз... Айде да играем в волейбол. Айде. Чакай малко, пази се оттам. Сервис. Аз си лягам. Айде, лягай. Искаш ли още да си на горния етаж? Помощ! Абе, помогни! Сами дай айтемите. Сега се върху покрива. Дай ми айтемите. Не са умери. А къде са? Не са. Чай сега ще кажа, може да са навън. Навънка са, да. Ма не всичко. Не знам. Хакнаха са. Но... Зомбито. Чакай, ще извадя. Ама вземи ми работите. Виж ми тайното оръжие. Срещу зомбито, гледай. Виж. Буя каша. Гледаш ли? Оцели го си яйце, брат. Не ми брой. Прашо свински. Как ми удари прасето, бе? Зомбито беше. Прасо. Чакай, кокошка. Чакай. Пая, господин Паяк, искаш ли да... Искам го. Остави го на мен. Не може. Взех стринга. Аз пък взех пазен. Аз искам само пазен. Елатка! Добре, спри. И аз искам храна, ама... Ето. Ще трябва да убия кравата, дето ми даваш толкова много мляко. Не се отрових от месото на той. Аре, трябва ми храна. Ето е кравата, дето ми даваше толкова много мляко. Благодаря. Да, вижте мляко. Ми вече няма как да ми дава. Обаче ще се нахраня. Имам бутошки. Аре, бегай сега. Ама аз имам каска и бутуши. Завиждаш ли? Не знаеш, че като си сложиш каска, Като си сложиш каска и ти ще ти приклеят очилата. Да, бе. Не, бе. Дай каска. Добре, ако не ми я върнеш, ще те убия. Погля, ще убия. Аре, бързай, бе! Добре, ето. Само. Добре, дай ми я. Ето, давам ти я. Дай ми я. Давам ти я, спри, бе. Да. Аре, по-бързо. Браво. Как връкна с каската? Добро момче. Аз щям да купам мината. Там има една друга мина. Пак съм гладен. Аз не. Аз много гладнявам, бе. Виж. И да ядох съм. И аз. Факър. Айде, искаш ли да те изстрелям? Само с ръка. Ти скачай и аз ще стрелям. Искаш ли ти да направим едно като бънджи? Пази са. Ама, да. Айде да направим нещо като трамплин. Трамплин за водата. Пази са, бе! Бук! Аз съм жив. Виж, и се прави. Айде да направим наистина трамплин. И аз го правя. Ама гай, той ако наричаш трамплин...
Чакай, сега ще дойда. Виж моят трамплин. Аре, аз ще направя също трамплин. Обаче моят ще е пред къщата. За да не се изгубим през вечерта, когато си плуваме. Паднах. Бива ли така, бе? Ти ли ме удари? Не. Човек, виж аз къде ходя. Виж аз къде ходя. Моят трамплин вече е хубав, виж сега. Като ръдия стана. Виж сега, човек гледаш ли? Аз с лъка ще те Виж сега, човек, виж спектейвам. сега. Гледаш ли? Да. И папа. Да, той аз шифтър. Виж, гледаш ли? Шифтър. Ще направя салто. Във въздуха. Шиф във въздуха! Ето така. Във Не водата, мога. виж шифта във водата. Аз ще направя много як трамплин. О, аз ще направя там горе. Дай ми дървото. Не знам. Ага. Той е в мене, добре. Когато си плуваме. Виж моят трамплин. Сега ще го видиш. Мале, ама много голямо. Сега ще видиш. Че записваш ли? Да. Че ли свърши време? Не е на 11 минути. Виж моят трамплин. Чакай да се обърна. А давай как? Благодаря за идеята. Коко, ти гледаш ли ме? Не. Кой левел си? Първи. Човек, аз бях на 0 левел и пак съм четвърти. Ами, може би като взимам много айрон и като копая. Човек, аре бе. Ти събираш дърво и аз трябва да се събера. Благодаря за идеята. Когато си плуваме, казваме пляс, пляс до пе. Що би малката крава, Ето я бе, кравата бе. Ето я, мъртва. Дъртва? Мъртва бе. Аз чух дъртва. И се чудя, що за дума е дъртва. Ами да. Дърт плюс дърпа. Дъртва. Дърпа. Ти не знаеш къде съм. Аз излязох. Не. Чакай. Ало. Чак тръгвам. Да. Да отиде с това. А ти защо? Мухта кога са при? Не. Добре, чао. Хора, на него му се обадиха. Добре, трябва да превършваме епизода. Добре, хора. Това ще бъде всичко за този клип. Чакай още един бе.